Какво става, хора? Аз съм Nexus и това е следващия епизод на FIFA World, в който ще започнем нашия Road to Glory. Мисля, че всички трябва да знаят, или поне се усещат какво значат тези думи. Пътят към славата. И така, значи, направих си нов отбор, нов акаунт. Паднаха се бонус играчи до 65 овера. Изиграх първите 2-3 мача, някои са туториал, купих си Анди Керол, много ефтино и Ворм. Представете си, че ми се падна от стартер пакета. И не, този епизод ще изиграем 2 мача. И това е горе-долу за този епизод. Сега ще търсим някой опонент. Също, който ще играем. Чакаме го. Защо не иска? Аха. Аз пък искам с тея. Да. Така. И сега... неговия любим отбор е Барселона, както се забелязва. 4-3-3. Дай. Съм си взема чустика. И това е началото на Керол. Комбинира. Сегач, който не мога да му произнеса името. Керол спринтира. Изстрел на Анди Керол. Блокиран. Мендес. Скоростта. Финтира Мендес. Мендес излиза сам срещу вратаря. Ударя свой съотборник. Интересно. Анди Керол. Изстрел на Анди Керол. Изстрел с гола. Не точно, наистина тук трябваше да отбележим гола. Ето повторението. Но слава игра с глава нашия футболист. Съжалявам, че не мога да им произнеса имената, обаче са футболисти, за които за първи път чувам. Надявам се да ме разберете. Вион. Керол. Анди Керол. Вие сам също вратаря. Анди Керол. Не може. Се оказа, че не чак толкова. Пасът е за Мендес. И разбрахме каква скорост притежава той. Защо подава на него? Охо, грешка. Тук вече. Добре, какво правят моите играчи? Те ли са ми? И това е крайът на първото по време. Наистина, трябваше да отбележим. Определено бяхме отборът, който стоеше по-добре на терена и го показват, което е играл главната разлика. Ще пробваме да тръгнем, финтираме, но топката отнета. Ворм. Към Настасич. Той комбинира с Минда и Лери. Карл. Вион. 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 Не може да се превърне. Трябва да вземем 3 точки, повече пари. Засад тук. Не, засада. Изстрел на... И това е 1-0. Да. Нашия играч отбелязва първи гол в същата, 54-та минута. Добро попадение. Охо, Анди Керол, каква комбинация, тук няма място за грешки. Анди Керол идва. Наистина показваме класа и умения
Много хубава комбинация на Вион и Анди Керол. Това трябва да е. Не съм сигурен дали е Вион. Но и много хубав завършващ удар на Анди Керол. Това също трябва да се отбележи. Керол. Дълго подане за голмайстора. Човекът, който вкара първи гол, стреля. Не точно. Точно право във вратаря. Изчистена топка. Вебер и Лери. Елегантно към Вион. Вион към Керол. Керол. 3-0. Още един гол за Анди Керол. Очертава се първите мачове, той да е нашия голмайстор. И наистина той е такъв. Виждаме точен изстрел, хубав. Пасът е за Анди Керол, не точно. Мендес дали ще надскочи? Да, успява Мендес, справя се. Доста добър първи матч за него. Керол. Буехван. Продължава да спринтира, но добра меса на нашата защита. Дриано към Буехван. Комираш с Диало. Буехван. Карл. О, Керол излиза само срещу вратаря. Анди Керол. Керол. 4-0. И това вече е безапелационно край на тази среща. Взимаме трите точки и то по един превъзходен начин. Абсолютно заслужено. Ще видим сега накрая, 20-та минута. Ще видим статовете и мисля, че наистина победихме честно. Виждаме, той се досва и страна посоки. Това би трябвало вече да е край. Да, последния съдийски сигнал. И ние взимаме 3 точки. Ето, наистина той няма нито един точен изстрел. Така. И взимаме 3 точки. Взимаме 2 ачивмента, което е хубаво. Да вземем бронз пак и добри по ще дигнем левел. И би трябвало да вземем още пари. Да взехме. Нека видим какво ще ни се падне от бронз пака. То бронз гиф пак. Даже не ни дава цял бронз пак. Толкова стиснати е. Истина, този приятел, физиономията ми дава надежди, че всъщност никакви надежди не ми дава. Така, спечелихме един контракт и то бронз, но все пак все е нещо. Тива в трансфер листата. Така, нека видим нашият отбор и какво да му подновим, така да кажем. Мисля, че Вион и Анди Керол за сега се справят добре. Тук трябва да купим някой халф. При това искам да видя един играч каква му е цената. Фелипе Каутиньо бих искал да закупя, но не знам колко ще струва. Ето Каутиньо. 10к. Не е ли нещо твърде скъп? Би трябва да има по-ефтини. Така. Не, няма. Оказва се, че е доста скъп. Все пак. Barclays Premier League Gold Position. Така, това е Central Attacking. До 2к. Дано има някой, дано. Тадич.
Рос Баркли. Делта Рапт или Рос Баркли? Тацу даже нашата формация. Не. Гулф и Сигърдсън. Ако успеем да го купим и него и Баркли, ще е прекрасно. Но... ето Рос Баркли, нашата формация. Купуваме веднага. Мисля 4-2-2-2 да играем. Не съм си правил на тази формация отбор и ще ми е интересно. Се надявам се и на вас да ви харесва, защото при 4-3-3 са много скъпи играчите. И да. Така ще заменим човекът с якото име. Така. Ето го и Рос Баркли. Перфектно му е на Рос Баркли това място. Бих казал да си купим халфове. Или поне да събираме за такива. Нека видим дали има Джерард за такава цена. Което ме съмнява. Да. Мисля да купим Франк Лампард и Джерард. Наистина две големи легенди на английския футбол. Но са в края на кариерата си. Пак да видим дали има. Някой такъв. То пък ние нямаме толкова пари. Има. Кажем до 1000. До 1000 ще е добре. Бартън. Няма. Не ни достигат 50 стотинки. 50 коинс. Но ще проверя дали има. Виктор Ваняма. Много здрав футболист е той. Охо. Нашата формация веднага закупуваме. Ето ги двете попълнения. Общо за 2К Рос Баркли за 1100 и Виктор Ваняма за 950. Така. Мисля, че вече отборът ни стана доста по-стабилен и по-труден за минаване. В защита и на врата горе-долу Върмо липсват контракти. Това не е добре, явно съм го купил без контракти. Нищо. Имаме достатъчно бронз, наистина не са малко. Но това за сега му стига, после ще му дам още. Така. Кой да сменим обаче? По-скоро този, защото не му е удобно. Изобщо. Така, ето го и Виктор Ваняма. Тъмън си партнира с Настасич. И нека да отидем към следващият ни двубой. Колко точки е титлата? 12. Значи ние половината сме стигнали. Още 2 победи и взимаме титлата, която ще ни даде максимум 2-3К. И търсим опонент. Това е нашият опонент. Сега ще видим неговия състав. Явно иска да играе с черното, нека. Няма лошо. Този играч има около 31 игри. Но като гледам не е много добър. Щом са тези 31 игри си е купил само това.
И ето, добре дошли на Таун Парк. Би трябвало всички срещи се играят тук. Съд време ще си купим стадион. Нали, ще питам какъв предпочитате. Добре, хайде да почваме. Той ли иска да гледа как се поздравят футболистите? Ако не е гледал матч, да ходи да гледа. Според мен това е губа на време, ама... Ето го Ворм. Ще е стабилен вратар. Ще не е допуснат гол в неговата врата. И матчът започва. Тръгнах спринт, но направи грешка. Виктор Ваняма с първа ключова намеса, наистина. Пас Анди Кер. Баркли, Рос Баркли. И това беше бърз гол в четвъртата минута. Рос Баркли, наш нов трансфер. Този играч бе закупен точно преди матча и показва класата си. Наистина този млад талант счита за един от най-големите таланти на Англия. В момента той спря играта. Или ще речи квитне, или ще направи смяна. Комплитнали сме ачивмент, което е добре. Ще спечелим малко пари. Баркли. Много отнема топката Рос Баркли. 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 Вижда свой съотборник празен. Трябваше на втората града да центрира. Не знам защо центрира на първата, като Анди Керол бе обграден от футболисти. Определено трябва да се оправя настройките, защото ми смени автоматично играчите. Няма никой там. Мендес. Вион. Лош пас. Охо. Този играч наистина е слаб. Това Анди Керол и резултатът е 2-0. С толкова класно нападение за тази дивизия, просто никакъв шанс, просто да не вземем по всеки матч победата. Много лесно. Той на практика ни подаря топката. Можем да малко да поразпуснем юздите. Охо. Looking to widen the play, really widen the build-up, but the ball just runs straight out over the touchline. Okay. Carroll. Andy Carroll. Никакъв проблем на Анди Керол. Комбинира тук с Вион. Вион, още един гол. 3-0. Баркли, охо. Баркли. Вион. Реших да игра комбинативно. Дали ще ни се отплати това нещо? Баркли, Баркли, Баркли! Рос Баркли! О, какъв пропуск. Какъв пропуск, дами и господа. Наистина неочакван пропуск. Вион дали ще надскочи? Успя да надскочи съперника си. Наистина този играч е некоординиран. Си личи. Или се е напил, или момчето не може да играе. Дори Анди Керол не може да оцели вратата, което е много странно. Наистина. Давид. Вион. Керол. Баркли. Много Баркли се включва в атаки. Подава тук на своят съотборник и Вион наистина много слабо изява. Мендес. Охо, хубави финтове на Мендес.
Малко му оставаше да премине през защитата. Зума. Това дали е истинския кърт Зума? Ако е... Наистина черен е. Такъв здрав, корав изглежда. Има шанс, ама не би се вярвал. Доколкото си спомням, не беше. Баркли към Керол. Мендес. Охо. Мендес. Блокиран изстрел. И Рейли. Новият вратар изглежда доста малък, наистина сравнение с някои защити си виждаме номер 3, който би трябвало да е Зума, принципно. Кой е Зума? Се знае. Центриране. Изстрел. Вион дали ще има добавка? Да. Добавка и резултатът е 4-0. Защо подадох? Не знам. Грешка на вратаря и това е пети гол. Матчът приключи. И добре хора, ще се видим след като свърши матча. Мисля, че видяхме, че победихме и това ще е горе-долу. Ross Barkley, supporting player alongside. You can see, oh, he's hurt a leg muscle. In a goal! And very quickly, it's back with them again. Oh, that was a surprise. Well, they're getting set for the corner. Definitely not the corner, and the shot's off. Caught it really well, acrobatically, and well saved. Possession's gone now, and they had it for a while. That's a great... Well, we're coming towards the end of the game now, and it's been clear for some time that we have a winner. It's a chance, and hits it. Really well hit, and the keeper did well to get down to it. Congratulations to them. They will be moving up to start next season in the higher division. Това е крат на матча. Виждаме просто няма какво се говори по тези резултати. И взимаме победа, няколко ачивмента и малко пари. Какви има ачивментите? Отворим паковете, които са ни дадени. Вече сме 5-ти левел. Охо! Доста голд пакове. Тук редовно ни трябва. Отварям още един пак. Охо! Охо! Това ви трябва да си изкарат пари. Доста хубав пак, честно казвам, бронз пак. Нали, сега не е толкова зле. Добре хора, аз тези ще ги отворя. Надявам се епизода да ви харесва, ако така може да лайкнете, коментирайте за, да кажем, някой трансфер там. Дефанзивен халов ни трябва, десен ляв бек. И скоро ще търсим друг нападател. И така, това беше от мен хора, аз съм Nexus и до следващия път.